Здравейте, с новините по света и у нас. От полунощ вече сме в предизборна кампания за парламентарните избори на 4 април. В надпреварата за 45-то Народно събрание се включват 22 партии и 8 коалиции. До 31 март болните от COVID и карантинираните трябва да подадат в общинската администрация заявления, че ще гласуват с подвижна урна. За да се сформира такава секция, е нужно да има поне 10 заявления от избиратели. На предстоящите избори в секциите с над 300 избиратели ще може да се гласува с машини, освен с хартиена бюлетина. Според инструкциите на Здравното министерство, машините трябва да се дезинфекцират след всяко гласуване, както и химикалките за вота. Към данните за разпространение на COVID в страната, 2198 са новите случаи при направени 12167 проби. Това означава, че положителните са около 18%. 1638 души са излекувани, починали са 93-ма. В болница са малко над 5307, ваксини са били поставени на 20376 души. Поставените дози са 268500, а над 46700 са получили и двете дози. Мерките срещу настъпването на коронавируса ще бъдат различни във всяка област у нас. Местните щабове вече сами ще решават как да се борят с разпространението на COVID-19. Решението е на Националния оперативен щаб, а причината – твърде големите разлики в броя на заразените в отделните региони. От щаба препоръчват спиране на плановия прием в болниците в най-засегнатите области. От вчера работи и електронния регистър, чрез който може да изберем дата, час и препарат за вакцинация. Над 19 000 души вече са си запазили час за имунизация. Италия блокира износ на ваксини на AstraZeneca за Австралия. Става дума за 250 000 дози, произведени в страната. Правителството в Рим е първото, което се възползва от възможността да спира експорт на ваксини срещу коронавирус. Решението беше подкрепено от Европейската комисия. Австралия обяви, че това няма да засегне сериозно имунизационната и стратегия. За първите 3 месеца от годината AstraZeneca ще успее да произведе едва 40% от заявените за Европейския съюз количества. Причината – производствени проблеми. Ръста на новозаболелите в Европа, според Световната здравна организация, тенденцията е притеснителна. В много държави мерките се затягат и облекчават. Според проучване на Икономическата комисия на ООН за Латинска Америка и Карибите, неравенството и бедността задълбочават COVID-кризата в региона. Папа Франциск заминава за Ирак. Това е първото му пътуване от началото на пандемията и първото посещение на глава на Римокатолическата църква в мюсюлманската държава. Целта на 4-дневното посещение на папата е да вдъхне увереност на намаляващата християнска общност в Ирак и да насърчи междурелигиозния диалог. В специално обращение преди посещението Франциск заяви: «Идвам като поклонник на мира, търся братство и помирение». Наситената му програма включва среща с един от най-видните духовни шиитски водачи, литургии в Багдад и Мусул. Меса ще има и на стадион в Ербил, столицата на иракски Кюрдистан. Посещението ще се осъществи при строги санитарни правила и при изключително засилени мерки за сигурност. А в Бяло море врати отвори изложба под водата и по-конкретно под леда. Експозицията с име «Дълбоко замразяване» се намира в залива Милмогуба. Повече от половин година организаторите на проекта проучвали как да представят произведенията без да ги поврежда солената вода. В крайна сметка се спрели на варианта пластмаса с УВ-печат. Изложбата включва 10 фотографии и картини на известен художник от Санкт-Петербург, биоморфни скулптури и инсталации. Целта на проекта е да насочи вниманието към бързото топене на ледниците и изчезващите дълбочини видове. Дайвери от Русия, Китай, Германия и Франция вече се насладиха на експозицията.
накрая. Информация къде да внимавате на пътя у нас. Има частични ремонти по магистрала Тракия между 346 и 349 км в посока София. Аварийната лента е затворена. Скоростта е ограничена на 90 км в час. Движението по пътя Симитли-Банско в района на село Градево се осъществява с повишено внимание заради подкопаване на пътното тяло. Още е проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи.